Крип-блок в махалата, дебела е играта. От хамъра изкача ми трабата, ми ти е в главата. Бачкам яко за поредната заплата, оставяме да гол и бос някъде в гората. Уличен гамен, целята са шурикен, джоба ми съм си зелена, по улици замъглен. От пахвата съм кален, фащаме да и си в плен. Може да не съм уверен, ама пак съм си модерен. Големите ми казаха, мачкай ги братан, и петима да ми скочите, няма да са дам. Папка в инстаграм, а пък вътрешно насран. Газно дупката, обръщам хамър по таван. Шано, врътки, правиме в махалича. Вола ми по мозъка ти се стича, яко се увлича, ама той е много тича. Като изкочи в махалата, почва яко да срича. Излизам от къщи, слънцето ми се мръщи, аз пък му се зъбя, опитвам се да го изпъдя. Белият цвят ма кара да полудявам, искам на габана, яко да си издивявам. Няма кеш, как искате да не продавам, за 700 лева няма да се заблуждавам. Купте един ден да се разхождам свободно, по улиците с джонгата да павкам редовно. Запали и подай, правиме го ежегодно. Мнението ти за нас от много време не е годно. Много събите и накрая въебем, пълни мишки, с обувките ви ще изядем. Изкачам с патлака и ма гледаш изумен, бягай от постата, чули ма ве зарибен. На шпионите реже ми мезиците, 10 кучки на опашка да показват циците. Куката ми вика, слагаме ти белезниците. Спокой е старши, продавахме наркотиците.